Здравейте, аз съм Дея Георгиева, вие гледате Code Fashion TV. Намираме се в Ламезон на премиерата на втория брой на Code Life Magazine. Останете с нас! Кристиана Илиева, жената на корицата на втория брой на Code Life Magazine. Здравейте, как се чувствате тази вечер? Здравейте, фантастично. И вие сте страхотни. Много благодаря. И туалета ви е зашеметяваш. Може ли ми разкажете малко повече как го избрахте? Колебаях се между S и M номер и избрах S. Изглеждате страхотно. Благодаря. Какво е чувството да бъдете на корицата на Code Life Magazine? Трябваше ми една нож, за да кажа да. И бях почти сигурна в момента, в който поканихте и сутринта се събудих със страхотно чувство и потвърдих. Понеже в списанието става въпрос за успели жени, вие като една успяла жена, какви съвети бихте дали на, може би, на младите момичета, които също искат да постигнат някакви успехи? Фантастичен въпрос. Аз обичам едно качество, то е постоянство, защото успехът е свързан с това. Каквото и да правят, той има своите върхове и спадове, понякога латентни периоди, понякога много ефектни, с много аплодисменти. Но ако човек не е постоянен и когато изпадне в тези нива, различни на живота или на работата, на заниманието, на хобито или на щастието им или по-тъжни моменти, независимо дали става дума за работа или за живот, те просто трябва да са по някакъв начин постоянни. Това е ключа към успеха, според мен, защото всичко друго останало би било фейерверк. Тоест, ако те овладеят себе си на първо място и знаят какво искат, с едно постоянство биха постигнали дългосрочен успех. Мисля, че това е най-важното качество за успеха.